Здравейте, първокласници! Аз се казвам Елизабет и аз ще ви кажа колко е прекрасно да четете и пишете на български. Аз съм вече 3 години в класа на госпожа Алексиева. Когато прекрачих прага на нейната класна стая, не знаех да пиша и да чета на български. Госпожа Алексиева ме научи да пиша правилно, да чета изразително, възпита в мене чувство на любов към български език, култура и история. В деня на празника на буквите бих искала да изразя моята признателност и благодарност към госпожа Алексиева за всичко, което прави за нас. Благодаря, госпожо Алексиева. Не, сега си ти ми давай. Да, после ще бъде тя. Давай ми. Скъпи съученици, искам от името на четвъртокласниците да ви поздравя с празника на буквите. Няма по-голямо богатство от знанието, а именно познаването на буквите отваря вратите към него. Вие вече сте грамотни, можете да четете и пишете и от тук пътя ви ще върви само нагоре. Ние всички трябва да сме щастливи заради възможността, която имаме да учим родния си език и да опознаваме българската история. Пожелавам ви много успех, да се стараете много и упорито, за да зарадвате родителите и учителите си и да се гордеете със себе си, така както ние се гордеем с това, че сме извървели път до 4-ти клас. Поздравления! Браво! Главният щастите домашни да направят поздравление към големите. С помощта сигурно вкъщи на мама или татко, няма значение. Прекрасно! Браво! А сега стигаме и до нея. Сега и тя ще каже. И тя ще поздрави малките с нещо интересно. Тя пък наизуст нещо е научила. Старт! Книжката е чуден дар. Книжката е наш приятел. Тя е истински другар, мой и твой доброжелател. Умни, за да порастете. Трябва книжки да четете. Ръкопляскайте. И ето ви книжките, които са подарък. Стойте, ще ми помагате, оставете си тук папките, момичета. Какво пише? Дядо и рапата. Да, дядо и рапата. Браво, ръкопляскайте на малкия човек. Да, те ми напомните. Заради тези книжки с една седмица по-късно имаме празник, защото от другия клас, той беше и мой клас, една баба дойде да гледа внучето и тя купи не само за първи А и за първи Б клас такива книжки, дано и те да заслужат, както вие. И то подарък. Те ми искат. Родителите на Любомир от другия клас подаряват книжките на нашия клас и на другия клас безвъзмездно. Подарък, браво! Ръкопляскайте! А сега вие помагайте деца мои, асистирайте. На всяко детенце подайте, едно и също съм написал. Давайте, раздавайте книжки. А може би ще хартисат. На всяко детенце да има по една книжка. През това време и грамоти ще раздам на добрите деца. Обаче, като получите грамотите, после ще видим какво се получава вертикално с червените букви. Сега ще първо да получите. Ако няма какво, оставете там. Има отсъстващи деца. Всяко детенце получи ли си книжката? Разгледайте, да, колко са красиви, колко са хубави. И ние ще подготвим тази приказка на 4 май. Ще имаме празник на народното творчество, ще я направим като артисти, ще я драматизираме. Кажи. Да, как се наричат такива неща? Кажи навои. Да, ще говорим, тя намери такива неща, как са се обличали. Навои. Ще говорим другия път книжката в чантата. Ще работим за празника на народното творчество. Така, със всяко